Здравейте, скъпи приятели, с поредните въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Мартин Бърбуков, който е много интересен, свързан с техниката и с това как се стига до извода, че болидите с течение на сезона стават все по-бързи, как може пряко да се сравнява темпото им при положение, че те не се състезават реално на една и съща писта, по какъв начин изобщо можем да правим тази преценка и този извод. Значи аз изпомням едно мое интервю с Пади Лоу, беше в Бахрейн преди няколко години и му зададох въпрос точно в тази посока. Доколко наистина един болид става по-бърз и как точно можем да измерим напредъка, който те постигат състезание за състезание при положение наистина, че всяка писта изисква различни аеродинамични настройки, различен режим на използване на двигателя според това на колко километра вече е той и така нататък и така нататък. Той ми обясни, че най-грубо казано развитието на един болид може да се измери, общо казано, при поставянето на един и същи аеродинамичен пакет, примерно един и същи режим на работа на двигателя, чисто виртуално в началото и в края на сезона, без това да може наистина да бъде пряко измерено на пистата, но спрямо развитието на отделни компоненти, примерно натиск, който е с точно определени характеристики. Крила, изменения в корпуса, настройки на окачването и всичко останало, спрямо това, което има в края на сезона и началото на сезона с задвижваща система, която също приблизително някак си се уеднаквява като стойности, напредъка е 2 секунди, 2 секунди и половина. Това е развитието, което те изчисляват, че се постига в рамките на един шампионат. Ако някой отбор успее да направи по-голяма стъпка, това е много, много голям бонус за него. И ако всички усилия, които се влагат в развитието на колата, дават добри резултати, би трябвало наистина да се постигне на сходни писти, защото те наистина не са едни и същи, напредък в тези рамки. Примерно секунда, в половината на шампионата или нещо подобно. Но според мен напредък е дори по-голям, защото всички се научават освен чисто аеродинамично, примерно, да изчистят още концепцията и конструкцията на колата си, плюс по-добрата работа на третата фаза от развитието на задвижващата система. Всички се научат по-добре да работят с гумите. Нещо, което е много важно. Пилотите свикват много по-добре с автомобилите, което също трудно би могло да се оцени. Така че тези оценки за напредък са наистина много виртуални, много условни, много не съвсем пряки. На времето, когато имаше тестове, нещата се виждаха много ясно, защото Ферари започваха февруари месец в Маранело, тестваха май месец, тестваха юни месец, тестваха септември, октомври и ноември месец и реално на едно и също трасе при не съвсем еднакви условия, но примерно февруари и ноември месец близки, резултатите бяха абсолютно видими. Така че това са, в най-общи линии методите, по които се изчислява този напредък, постиган от един или друг автомобил, от един или друг конструктор. Много по-интензивна е работата на част от екипите в хода на сезона от това, което извършва друго. Този сезон, например, Мерцедес практически спряха с инвестициите, с развитието на своя автомобил адски рано и те в момента, последните месеци, буквално с минимални тук-тамен изменения по колата, но с много промени по настройките, пак стигнаха до не един и два добри резултати. Тъй, че това са така в най-общи линии насоките, по които се развива един болид. Един болид всъщност е живо същество. Той се променя непрекъснато състезание за състезание. Той практически е различен с различни характеристики спрямо различната писта. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.